И че ни живява самите. Да. Защото хората се задължават. Ти защо не споделяш това? Защо не споделяш? Ми защото искам да запазя нещо за себе си. Знам, че Том Круз е поодел тотално, вървел по улицата на Лок Айланд и викал, аз съм Юлиан Константинов. Аз съм Юлиан Константинов. Аз не съм Анди, но идвам при нея, за да се спрете малко. Искам, понеже аз съм един човек, който направо се разцепа от сторите в Инстаграм. Снимам си страшно много неща, които ми се случват. Не знам, просто си ми харесва. Не се снимам по бело. Или личния живот. Също така не се храня особено здравословно, с което не се гордея. Обаче, не те разбирам също за това, че трябва всичко да бъде супер полезно. В смисъл, нещо е просто за забавление. Просто за да е смешно и това, че на теб, например, не ти е интересно. Не е смешно, не е от личния ти живот. Нещо да споделяш, нещо, което... То е къде от професионал. То си е просто нещо за хранене. Здравословно и е слаба, ми е много важно и е съвсем от личния живот. Само нещо и друго да кажа, че точно този интерес, да... Социалните мрежи са виновни до голяма степен, обаче всичко си тръгва от реалити форматите. Вярно, това, което ти показваш в сторитата ти, в влоговете ти, това си едно режисирано реалити, както до голяма степен са и реалитите, големите реалити продукции. Например, Keeping Up with the Kardashians, нали, на Кардашианите. Добре, да, то смяташ, измислени. Зависи кой какво показва. Ма ти каквото и да показвам от деня ми всеки ден. Показваш това, което искаш хората да видят. Да, всеки ден снимам как идвам за работа, как закъснявам работа. Това е едно режисирано от мен селфи. Примерно не снимам, когато гала ми се... Никога не ми се кара. Гала е супер. А, така, добре, продължи. Юка, в интервюто беше засегната и една друга тема, която искам да те попитам. Как се виждаш на 50 години? Ами, знам, че е далечно. Знам, че това предстои те първа, но... Аз мисля, че когато стана на 50, най-накрая ще бъда наистина себе си. Това е! И ще си направиш Facebook и Instagram, за да разкриеш целия си личен живот. Жив и здрав да го доживея. Анди, какво лично споделят зрителите ни? А, те лично не споделят. Споделят. Между другото, днес страшно дълги, хубави и смислени коментари има. Благодаря на всички, които са се включили. Няма как, разбира се, да ги спомена абсолютно всички, но Беатриче Ценева ми направи много силно впечатление. Визуално похубавявам всяка изминала година. Винаги съм си била разумен и мъдър човек във всяко отношение. Ма ето това е колко е важно да вярваш в себе си и така да можеш да си се похвалиш. Да, ето аз. Браво, Андрея. Браво. Така по-честичко трябва да правя аз. Откакто уча в медицинския университет, осъзнах, че няма нищо по-важно от човешкия живот и да бъда над нещата. Че за всичко друго има втори шанс. Хубаво е да си над нещата, не прекалено, но да, това е един от коментарите, които ми направи впечатление. Полина Хубенова ни споделя, че се променя на широчина. Много хора така става. Не съм Раднала, има тук. Ударението не е посочено, че е на Раднала, но съм убедена, че това е имало предвид. Променям се умствено, полово и финансово. Да, в днешно време много хора се променят полово. Полово доста странно звучи. Да, ми знаеш, Криси, 21 век, тия времена, в които живеем. Модерно, да. Ей, вижте това, започнах да гледам на кафе от една година и се чувствам щастлив. Браво, Пепи. Аз така работя. Друго, преди говорех повече, но с годините се научих да го правя много по-малко. Това ме води към благословен живот. Аз как искам да се науча да говоря по-малко. Искам да ви кажа, вчера цял ден бях в телевизията, на третия етаж бях за малко, чух една страшна клюка и си казвам, добре, сега ще слезеш на долния етаж, където е редакцията на кафе на втори етаж. Няма да казвам, няма. Ще си държиш този път устата затворена, няма. Направо видях ги, че са всички в една стая и влязах и гарах, леле, хора, какво ме учите? Обичам го това. Какво ми казахте, колеги, защото съм настроена вече ясна? Да, празнично. Какво стават? Какво ми искате да изпитате? Това е огромната алка. Моето умение. Криси, внимавай какво казваш. Ма не, няма никакъв проблем. Искам като китайчето да плюнчиш, да дърпаш. Много благодаря за цвета на конеца. Чакай, каква е тая ножица? Да, добре, така. Сега, обикновено без очила се вдява по... Те са ми дали най-малкото. Да, нищо. Обаче аз ще бъда като китайчето. Ето китайчето трябва, както си му е реда. Като китайчето. Сега трябва по-удалече. Криси, ако ти вденеш тая игличка, аз съм във възторг от теб. Е, сега не е. Дайте ми една игла и аз да вдена нещо, де. Е, Юка... Юка, ти не вдираш. Да.
Чакай, не, трябва да махна очилата. Налага се. Юли, какво вдена, нищо не вдена. Криси не става. Как да не става, бе? Давай, Криси! Говорете, защото губим време. Давай, Криси! Не, говорете нещо, аз да вдявам. Ай, говорете! Защото губим време. Телевизията не допуска. Телевизията не допуска, затова още веднъж ще кажа на съгражданите ми. Според мен това е нечестно. Ако ти идат едно малко, нещата че се подредат. Честито! Ето! Малка дупка. Аз няма да мога. Много малка честно. Дупка. Много малка дупка. Yeah, е, сега. Много е малка. А ние ще вдяваме игли тук 24 часа. Юлка, нищо не правиш. Ма, китайчето беше по-добро от теб. Сега. Аз съм за китаец. Финната моторика. Сега, ние музикантите знаем едно нещо, което вие, нормалните хора, научихте нормалните, казвам, научихте чак след оркестър Везиме, като започна, а именно, че бас-китарата е в основата на музиката. Ако не се гради цялата мелодия и какво е къща без основа. Глупости говориш, абсолютни фънки, като беше тук, каза, че китарата му не издавала никакъв звук, всички дошли после да го поздравят колко добре е бил върха. Да, имаше такава история. Те са били някакви, да. Асиста винаги ръководителя на групата, има микробуса, с който пътуваха групата на времето и продуцента един вид. Да, и финансов стоп в дадени. Но между другото, в 10-те най-добри музиканти има два бас-китариста и нито един китарист. Най-богат музикант. Така, както и да е. Бас-китарата. Yeah. Официалният говорител на група Акага, Краси Куртев, бас-китарист естествено, който ще ни разкаже за това какво е културата по време на празници, каква е, дали е по-различна и дали музикантите слушат докато шофират автомобилите си. Ти слушаш. И Иван Пенчев също е в компанията на Краси Куртев. Да, слушам. Чувала съм. Нека да видим това видео. Здравейте от мен, Деси Цонева. Днес си говоря с Краси от Акага и Иван от Кварто. Момчета, вече Коледа се наближава. Коледен дух, навсякъде украсени елхи, подаръци. Вие от тези, които се вълнуват преди Коледа ли? И почват и да украсяват много по-рано. Ние сме от тия, които работят преди Коледа и то здраво работим с Кварто Квартет. Репетираме, защото на 28 декември, точно след Коледа и преди Нова година, ще направим един предновогодишен и следколеден концерт в зала България от 7 часа. И каним всички наши приятели да се присъединят към нас и да усетят след коледния и предновогодишния дух. Защо избрахте точно между два големи празника? Хората са преяли на бъдни вечер с арми, на Коледа са се натъпкали с пуйка. Идва нова година, където ще се налеят жестоко. Остава ли време за култура и за музика? Точно за това остава време. Времето, което можеш малко да обърнеш внимание, да се обърнеш към себе си, да вникнеш в наистина Коледата, коледния дух, новогодишния дух. Най-вече да направим едно парти преди нова година. Всъщност ние почваме да я посрещаме на 28-ми. Каква музика сте подбрали? Акага и Кварто всъщност има една вече дългогодишна история, още от музикалното училище. И от преди 3 години, когато направихме един проект, който съчетаваше малко от поп-класиката и техния стил. Сега смятаме да направим нещо подобно. След един такъв много-много активен и работен декември, как обичате да си почивате после? Аз обичам да излезна извън София. Ако мога да отида в планината, най-добре ще ми бъде. Или пък някакво пътуване. Аз обичам да пътувам. Пътуването ме зарежда с мисли, релаксираме. Даже обичам да шофирам. Така мислите ми текат по-леко. Каква музика си пускаш в колата на дълъг път? Обикновено не си пускам музика, съвсем сериозно. Двама музиканти искат тишина. Да, тишината е моята музика, освен ако не съм с сина ми Нео, който той вече ръководи каква музика ще се слуша вътре и тя вече може да бъде доста денс музика. Какво си пожелавате за новата 2020 година? Да е щастлива за всички. Естествено, много здраве и щастие. И да успеем да променим нещо към по-добро в следващата година за всички нас. Браво. Само едно леко уточнение да направя, че нашия сценарий не е съшит с бели конци, а с червени. А червени, разбира се. Както и да е, те не слушат музика, обаче аз много слушам музика, да го шофирам. И слушам, каквото пуснат по радиото. Слушам радио и се чувствам добре. Даже понякога и пея. Даже понякога си пускам в...
с телефона си намирам, имам едно пианце и си намирам тоновете и си пея опера. Браво. Да. Аз имам така, голяма дискография в колата, защото не винаги тази музика я пускат по радиото. Повече така естрадна музика българска, италианска, много имам няколко диска и гръцка, малко по-такава, която не пускат всеки ден по радиото. Хора, вчера видях, само да ви кажа под прикритие, че диамантите като сложат в вода не се виждат. И сега реших да пробвам, да, тук събрах малко диаманти от нашата маса. Да, да видим. Е, те се виждат. Очевидно не са ни сложили диаманти на масата. Да, е малък карат за това. Това е скандал. Аз си мисля тук, че стоя пред диаманти. А, ако са ти една реклама, това ще ги изтрия. Какво трябва сега да има? Реклама. Веднага след това тая красива маса ще видите, не тази, една друга. Украсена и направена като коледна маса. Много лесно, с естествени природни материали може да си направите приказна празнична маса. Натали след малко ще ни каже как.